Здравейте, колеги и приятели! Аз съм Димитрия Стойчева Елизиан. Следващата важна дата след предстоящото откриване на офиса на агенция Remax Discovery в Пампорово е отварянето на новата агенция в Пловдив Remax Crystal. В семейството на Remax се чувствам сигурна, подкрепена и в среда, от която човек може да черпи опит и знания, чрез които да надгражда и осигурява още по-професионално клиентско обслужване. Очакваме ви в Пловдив през месец септември на адрес булевард Освобождение 17. Междувременно знайте, че нашия екип е на разположение да ви съдейства при покупка или продажба на имот в Пампорово и областта.